вкусна чизбургер. Между другото, са с огромени вече купчета. Така, хайде първо един пакет да видим как. Аз първо моя. Или не твоя. Хайде, чакай да провериш. Я някой друг да провериш час. О, Не, колко не ми искаш се да на чизбургер. Хайде пробваме. Чакайте да ви покажа купчета. Сега си го прехвърлим и в YouTube след това. И в TikTok. Да. Дайте дале. Дъвка имам. Хвърли я. После ще ме разваля. Еми, добре, ледите, после ще го да. 3, 2, 1. Не мога да го хапа. Има много вкусен чизбургер. Защо купихте 3 пакета, бе, хора? Колко трябва? 4 ли? Колко? Един! Имаме. Защо един? Седни са. Много вкусно. Да, но... По-добре е да се ближат. Да. Довътре Изглеждат прекрасни. Имам вкус на чекли. никога си пробвала чекли. Кой са чекли? Чекли. Ето, те е с по-големки купки. Купчета. Купчета по-големи. По-хубаво да се движи. Ама малко има вкус на чекли. Айде да я гледай. Але голяма катастрофа стана днес, заради минаваше линейката полицай. От? Бургожи направиха в градище. Що? Що? Аз пия каша. Айде. Иди. Приятно. Извиняваме се, приятели, нов ключ ще имаме. Не, тя ще дика. Така, приятели. Това беше Аз ти заповедите 5 Дава от да 10. дадем 8 от... Аз ти дам 8 от 10. Добре, айде. 7. Ами, 5 защото има вкус на чехли. И аз пет лело. На чекли? 3. Давам. Тя даже не ги е пробвала, но 3. Аз дадох 8. Аз 5. Погледа. Чехли ям направо. Почти. Да, това беше. Чао, довиждане. Лека вечер. Чао. Да. С купечите чизбургер.